Здравейте, здравейте! Време е за едно доста по-различно видео. Нещо, което не се случва често в канала, а именно влог. Този влог е от Барселона. А защо сме тук? Казвам, защо сме? От точно зад камерата в момента ми се усмихва Малвинели. Молка богомолка. Това беше изненада точно за нея, за Свети Валентин. Още преди няколко месеца видях, че беше излезнала така доста добра оферта и си казах защо не, а тя между другото всеки ден, почти всеки ден ме е спамила. Колко много обича този град, Барселона това, Барселона онова. Как е модерно да си казва, че ви взимаме сега с нас, нали така? И следващите 4 дни сме тук. Какво ще се случи, честно казано, нямам идея. Тя може би знае всеки ден, по час, по минути, по секунди, какво ще се случва. Знам само, че може би ще отидем и до Камп Ноу, стадиона на Барселона. Също така, може би ще гледам Барселона, Наполи, ще гледаме. Започва тя да гледа футбол. От утре започваме да обикаляме. Аз за първи път съм в Барселона. В Испания съм бил един път в Мадрид. Да, интересно, т.е. споменал съм го по време на стримовете. Но за тези вас, които не знаят, аз съм за Барселона, но до този момент съм гледал мачове на Реал Мадрид на живо. На Барса не съм. Окей, къде отиваме утре? Саграда Фамилия. Добре. Окей. Какво правиш? Селфи? А, ти му клипиш. Клипя, да. Миналото лято си била в Барселона. Да. Доста си се разхождала. Обикаляла си, видяла си много места, но все пак са останали естествено и такива, които не си видяла. Да, той е, не знам, 6 милионен град, нещо това, с много древна история и исках да посетя музеите. Има много артисти, известни като Гауди и Пикасо. Имат музеи, те са родом от тук. Искам просто да влезна да ги разгледам. Също и в Саграда Фамилия не съм влизала. Тя няма да бъде довършена в следващите 58 години. Може да не съм жива тогава. И искам да влезна да видя недовършената Саграда Фамилия. Браво! Да. Добре. Утре... Съм зубърче. Утре ще се видим отново. Да. Айде. Айде се снимам. Реално си поръчваме бургери, това са... Добавките към бургерите. Да, и ние мисля, че са много малки тези добавки. Аз мога да се нямам само с тия неща в момента. For me, thanks. Майко мила. Втори ден, добро утро, отиваме да закусваме. До този момент, между другото, се включвам само когато ядем. Ето е молка. Включвам се само когато хапваме, само да напишете в коментарите дебелини. Но с нощи, да, тези бургери малко ни изненадаха, меко казано. Сега мисля закуската да е по-лека. Къде ще ходим днес? Саграда Фамилия, след това парк Гуел и след парк Гуел, готическия квартал. Така. И вече, не знам, може и на момента да решаваме, малко по-късно ще се включим. Айде! Капнахме, доволни, всичко беше топ, не са много свежо, но сега отиваме към катедралата и е на колко 5-6 минути на Барселона. На 5-6 минути мисля, че до сега минавахме се по много тесни улички, тази не е чак толкова тясна. И още нещо много интересно, което ни казаха вчера, че отскоро и по-точно от миналата седмица тук мерките са вече доста по-леки, като вървим по улиците хората, повечето поне не са с маски, докато преди е било доста по-различно. И има... Задължително да се носи маска дори на улица. Следващото включване ще е от катедралата след... Той при вас след няколко секунди, ние, живот и здраве, да, ние трябва да сме там след около 5-6 минутки. 6 минутки е много много да се случи. Чакай да ме предизвикам с маска. Вече сме тук и мястото е меко казано уникално. Супер впечатлен съм, има много хора, всички се снимат. Също има сега и младоженци. Дръпнахме се там да не пречим. Молка все още се снима някакви неща. Но, особено като за човек, който за първи път е в Барселона, няма как да не съм впечатлен. Човек да остане без думи. Такова е положението тук. Да, докато аз обяснявам някакви неща, къде сме, какво се случва. Ето е и Молка. Кова е изненада? Селфи? Ясно.
Ето че аз в момента снимам как мога да се снима. Направих 1 милион снимки. И въпреки това сега е време за... време за селфи. Хваш ли катедралата? Не. Не. То... трябва да си малко по-далече. Добре. Айде. Очевидно трябва да дойда да помогна. Всеки момент ще влезем в готическия квартал, нямам търпение, така че направо оставям камерата, т.е. няма да снимам себе си. Сега направо ще ви покажа какво има ето там. В момента вървим по главната и отиваме към площад Каталуния, нали така? Да, пляка де Каталуния. Пляка де Каталуния, извинете. Има и музика. Добре пеем нещо? Да. Просто добре. Испанско. Така, разхождаме се на главната в момента. Аз това си е за моя глупе. Пляка де Каталуния. Надявам, че го произнасям правилно. Айде да видим какво има тук. Гълъбчета. Гълъбчета. Не си виждал гълъбчета, нали? Това, което виждам, ми харесва. Само, че вие не можете да го видите сега. Ще го видите след малко. Къде отиваме след площадчето, Молки? Секунда, сега ще кажа. Не е ли времето за Саграда фамилия? Може, да. Ами гледаме да ходим навсякъде. Колко се може по-близки места, за да не се завръщаме особено. И една лелка майна пътле. Да, между другото, единственото, което до този момент всичко е меко казано, уникално. Единственото, което не ми хареса е, че до катедралата, то не беше само една. Ние се снимаме и дойде наистина някаква жена. Е така от нищо беше с един полицейто, цялото се беше направила. Така по някакъв интересен начин изгледаше. Както и да е. И направо взе телефона на Молка и тръгна да ни снима. Тръгна да си прави селфи с нас. Нямах нищо против. Но по едно време, след като приключи снимките и дойде при нас да ни иска пари. Първо, ние не сме искали тия снимки. Не съм искала да вземем телефона ми. Определено, не искала да дойде някоя жена, е така от нищо и да вземе телефона и да почне да снима. Казахме и действително в момента, понеже тя питаше 1-2 евро, на снимки в момента нямаме никакви пари. И в момента, в който това и го казахме, аз го повторих може би няколко пъти, а и всъщност и да имаме, не мисля, че сме длъжни. Да. Най-малкото ние не сме искали тия снимки, то тя направо. Да, дойде за и телефон, не знам с кой път го казвам. Както и да е. Та след като няколко пъти казах, 4, 5, 6 пъти, нямаме в момента, след това тя се ядоса и май ни прокле. Абе напсувани. Напсувани много тежко. И знаете ли какво е още по-интересното? То даже не е изненадващо. Видях още сигурно не знам колко, но доста хора. И отказаха естествено. И тя така се набутваше в техните снимки. Направим разваляше снимките. Една двойка се снима и тя отива между тях и прави така. И те и се радват в първи момент, докато не почне да иска от тях пари. Той ни се радва в първи момент. Да, да, докато не почне да иска пари, естествено всички отказаха. Да поставя, всъщност има две подобни дами. Няма значение. Така, плаша се от тях. Да, и тук има. Това е може би единственото нещо, което в този момент не ми харесва толкова, но не е изненадващо, че абсолютно всеки един отказваше на тази жена да я дава пари и тя псуваше всички. Псуваше всички наред, това е. Опа, май се намерих мястото. Официален магазин на Барселона. Влизаме ли? Да. Чакай, май не си много развълнувана. Какво да те прави? Какво да ме прави? Нямаш търпение да разгледаш екипите на Барса. Виждам ли какво вам си? Кажи един играч от Барселона сега. Един, само един. Влизаме. До после.
Диетата продължава, режима продължава. Молки, това са някакви понички. Интересни. Аз като фен на чизкейка, а това пише чизкейк, което ми се усмихва жълтичкото, а тя си взе Нути Блан. Нещо шоколад. До 15-20 минути може би трябва да сме вече до заградата. Чакаме от сутринта, нали така? Да. Нали кака 15-20 минути? Да, 20 минути. Айде, надявам се вече наистина следващото включване да оттам. Най-накрая стигнахме и това, което виждате зад мен тук е Саграда Фамилия. Има и парк. Сега направо се насочваме на там. Окей! Jesus! Време е за малко почивка. Ето, той е стар и отпочиваме между другото. Чакайте ви покажа гледката. Молока, естествено, на телефона. Няма да го оставиш този телефон? Малко, само малко. Се чила, си пия чай, чай латето. И ще отидем в Триумфалната арка, малко в парка. Да, за днес останаха още две места, както Молка ви каза. Триумфалната арка и след това... Как беше този парк? Не, той е парка до Триумфалната арка. Парка до Триумфалната арка. Явно не му знаем името. Няма име. Няма име. Това е парка без име. Отиваме там и ще видим. Между другото е доста близо и до хотела, така че след това няма да ходим чак толкова много, колкото до този момент. Но пък и ние така предпочитаме, конкретно днес, малко да се поразходим, да не сме по автобусите. Времето е много хубаво, даже меко казано е много хубаво, като за февруари, пече слънце, даже до в момента се вижда как ми пече в лицето. Гледах прогнозата за времето, отново се извинявам за този шум. Гледах прогнозата за времето и показва, че чак събота може да вали. А, живот и здраве, събота ние вече трябва да сме в България. Следва Триумфалната арка, после парка без име, както каза Молка. Голям се кринджан. Палци горе, сабскрайб. Па не, аз скажа спокойно. Кринджарче. Що съм кринджар, бе? Защото това е твоята природа, бе. Това те прави уникален. Да съм кринджар. Да. Това те отличава от другите. Отличава те от тълпата. И продължавам. Добре са готини и забавни, аз съм кринджар. Случват се и такива работи. Ето, че си кринджар. Най-накрая стигнахме и до Триумфалната арка. И вече сме доста изморени, но пък мястото е уникално. Аз това казвам за всяко място до този момент, но със всяко следващо все повече и повече ми харесва. Не може да видите изцяло гледката. В момента отново виждате Триумфалната арка, обаче от другата страна. И сега разбирам защо Молка Богомолка толкова ме е спамила. Барселона това, Барселона онова, Барселона, Барселона, кога пак ще отида Барселона? Не, наистина много яко. Какво предстои от тук нататък, втория ден? Ами, буквално сме към края на нашата разходка, излезнали сме преди 7 часа някъде и вече се усеща умора. Отиваме до парка. Така популярния парк без име. Може да си има име, аз в случая не го знам, знам, че е парка за тарката. Парка за тарката, добре. Отиваме там и вече буквално след това към хотела малко да починем.
и после вечеря и така. Не знам ли въобще ще се включвам от вечер, но ще видим ден. Ако не се включим по-късно, очаквайте утре. Утре ще е много интересно, защото отиваме на плажа. След плажа отиваме до... между другото, парка не успяхме. Парк Гуел. Не успяхме да стигнем днес до парка, защото да, не ни остана време. Но и утре е ден, така че след... Да, след плажа сме към парка. Мисля, че ще бъде доста интересно, доста красиво и нямам търпение. Айде, за сега, чао, чао. Добре, очевидно излагах. Включвам се още един път, защото парка е много красив. Много голям. Да, много е голям. Не знам какво точно се вижда. Виждаме една молка за мен само. Вече наистина това ще е всичко за от втория ден. Може би това не ще... Освен ако после не видя още нещо супер красиво, но тук това се случва почти постоянно. И да, няма как да не пусна камерата.